вечен съм. Вековете изгориха душата ми, макар че тялото ми е силно, както в зората на времето. Мускулите ми са още стоманени и тежкия меч е в ръцете ми като перце. Както когато с конете си се спуснахме от север, от планините на крилете на победата. Ние, кентаврите, железните копита, железните мечове, с далекобойните лъкове, с очите на степен сокол. Ние, войните на Нинурта от Мастителя. Ние, оръжието на Бога на Слънцето срещу демона на мрака. Толкова много живот и толкова много смърт. Може ли човек да ги понесе? Мога ли да живея без вятърът на битките? Без топлата кръв по меча и стоновете на умиращите? Без опиянението на триумфа? Дали щеше да съм аз, безсмъртния воин, или някой друг, ако не беше халдеят с високата шапка, с вълшебния жезъл, с плаща обсипан с безброй звезди и взрян в свещения огън? Той ми предрече да летя в вихъра на битките, начело на войските, докато свят светува, докато не спечеля своите 1000 победи, без да изпусна бойното знаме и без да го докосне вража ръка. Там, от града наречен Вратата на боговете, от гвардията на Навуходоносор Велики започна моят нов път. Дори когато засипа пустинния пясък, високите кули и зелените градини, аз продължих напред, като воин на сияйните българи. Видял съм и великите реки от безкрайната степ на суровия север, и дюните на горещия юг, и свещените побелели върхове, домът на боговете безсмъртни. Орисан съм да съм вечния конник, победител!